Здравейте! Малко след новините в 8 гледайте. Здравей, България! Днес от БСП внасят своя вот на недоверие в парламента. Какви са мотивите горе-долу знаем. Сега ще видим и формулировката. Ще има ли дебат по същество? Това е много важно. Ще видим преди тези дебати по същество в кулоарите какво се случва. Калина Влайкова, нашия парламентарен репортер, със свои събеседници от управляващи, от опозиция, от поддържащи управляващи. Добро утро, Калина! Добро утро. Очаква се вотът на недоверие да бъде внесен след около 2 часа, някъде около 10 часа. От левицата вече твърдят, че са готови с своите мотиви, а дебатът вероятно ще остане за следващата седмица, така че дали ще е съдържателен или не, ще научим чак едната седмица. Тук с мен са господата Таско Ерменков от БСП, господин Мануил Манев от ГЕРБ и господин Искрен Веселинов от Обединените патриоти. Логично е първо да зададем въпроса към инициаторите. Господин Ерменков, колко дълги са ви мотивите за искане вот на недоверие? Първо да кажа добро утро на вас и на всички ваши зрители. Мотивите са някъде около 9 страници, но това е синтезирано в кратка форма. Иначе всички мотиви, всички случаи, всички причини, поради които внасяме този вот, ще се чуят на дебата. Което всъщност е причината да внесем и този вот на недоверие. Как го заглавихте? Борба, неспособност на правителството на Бойко Борисов за справяне с проблемите на областта на корупцията. Като цяло? Като цяло, да. Не е ли това твърде общо, господин Ерменков? Корупцията е изключително пространно понятие. За най-голямо съжаление, числата, които разполага статистиката, го правят още проблема, когато над 85% в българите считат, че в България корупцията е водещата, когато над 83% от фирмите считат, че всички поръчки са нагласени, а 80,5% считат, че самите условия на поръчките са тенденциозни. Когато по всички класации европейски на Световна банка ние сме на едно от първите места по корупция, няма как да не бъде толкова лош проблема. За съжаление, той е обхванал цялата държава и това е това, което ни притеснява. Това обаче като че ли не е ново явление. БСП също управляваше при всички изминали години, в които корупцията все така беше голяма дъмга върху страната ни. Напълно съм съгласен с вас. Даже ще подчертая, че корупцията, или както ние наричаме по другия начин паралелната държава, няма цвят, няма партийна принадлежност. И когато ние сега сме тръгнали да искаме вот на недоверие към това правителство, не означава, че ако има случаи, които бъдат разкрити и с участие на Българската социалистическа партия представители, имам предвид, ние ще ги покриеме поради партийни причини. Напротив, искаме българите да живеят достойно, искаме българите да вземат онова място в Европа, което винаги са вземали, а за да се случи това, едни 10 милиарда, които кротко всяка година отива в тази паралелна държава, трябва да се влезе в реалната економика. Иначе ще бъдем винаги бедни, защото винаги ще бъдем ограбени. Кажете честно, не очаквате ли да се превърне дебата в едно ти си виновен, не ти си виновен, ти си по държавата, не ти си по държавата? Всичко зависи от това в каква посока ще погледнат управляващите. Ако управляващите погледнат в посока минало, какво се е случило и така нататък, може да се случи това нещо. Аз си мисля, че този вот на недоверие е онзи кръгълен камък, от който трябва да се отпаснем всички, за да можем да се преборим с корупцията. Този, който гледа много назад, винаги се спъва, когато върви напред. И другото, което искам да кажа, е, че от този вот ще се види и отношението ни към какво бъдеще България искаме да имаме. И може би е хубаво да подчертая, че нашия вот е едно предупреждение към управляващите, защото много скоро има опасност не вота на опозицията, а вота на недоверие на народа да доведе до неща, които не биха били много лицеприятни, особено по време на председателство. Обещахте конкретни сигнали в мотивите си, конкретни данни за нарушения, за корупция в властта. Дайте един такъв пример, който сте оповестили. Много ми е трудно да започна. НДК е емблематичен пример с всичките му елементи на корупция. Назгласени поръчки, допълнителни анекси, които са сключени от 17 милиона, изведнъж станаха 45 милиона. Освен всичко друго, признание от служебните лица, че имало натиск върху тях за сключване на нелегитимни поръчки. Тоест, това е един от примерите. Друг пример, който... Нещо ново? Новото е българската акцизна централизирана информационна система, която въвеждаме вътре с изводите, че тя е неефективна и с възможност да бъде манипулирана. А това са стотици милиони лева, които не влизат в хазната и няма как това да се случи, ако няма така наречената
закрила от държавата да се случат тези престъпления. Всъщност с тази поднесена вчера информация от БСП малко удариха по гордостта на премиера, а именно борбата с контрабандата и събираемостта на акциз. Така че, господин Манев, този сигнал новост ли е за вас? Как ще се съпротивлявате на БСП? Тук в момента няма никакви сигнали. Тоест, това са едни хвърлени в пространството думички и говорене. В петък ще има дебати по тая тема, доколкото знам, че ще си говорим с конкретни факти, но конкретниката и конкретните факти в мотивацията на БСП са нещо много сложно, трябва да го търсиш, за да го намериш, и много дълго трябва да го търсиш, за да го намериш. Обикновено такива дълги мотиви, дълги заглавия са израз на така затъване в популизъм, и това е нормално. Как секретен доклад на ДАНС, който доказва, че милиони не се събират? Моля ви, дайте да видим този секретен доклад, дайте да го обсъдим, дайте да чуем отговорите на всички така служебни лица, и тогава ще си говорим за факти. До тогава говорим само общи приказки. И аз много, напоследък много ми харесва една стара българска приказка, като говорим за този вот на недоверие, че магарите, ако не си покаже магарията на сватба, нали, никой няма му обърне внимание. Ето го и факта. Ако не внесем такъв един вот, който няма абсолютно никакви шансови, никакви мотиви, нищо съществено в него, точно обаче, когато сме в председателство, кой ще ни обърне внимание на това? И все пак през изминалите месеци от началото на политическия сезон доста магари, ако използвам вашия израз, видяхме. Имаше Суджук гейт, имаше Кум гейт, имаше какъв ли не гейт. Не се ли притеснявате, че все пак сте уязвими? Ако всичко това беше на фона на чиста, така морална позиция на БСП, щях да се съглася. Но докато в БСП, в депутатите на БСП, има депутат, който е с вече в съдебна фаза повдигнати обвинения за купуване на цигански гласове с помощта на затворници. Но не е осъден. Ето е в съдебна фаза, нали? Трябва да чакаме осъдене, за да можем да сме морален стожер, ли? Ако това беше така, да. Що се отнася до това, за което ме попитахте, хайде да видим един материал пък, който е стигнал поне до прокуратура така с обвинения, а не само с проверки. И тогава да го коментираме. Господин Веселов, Обединените патриоти като че ли се превърнаха в нещо като препани камък опозицията да се разбере за този вод. Знаете, че вашето влизане и излизане от властта се превърна в един от лайтмотивите по време на дискусиите за вод. Да чакаме ли някакви изненади от вас? Не, няма изненади от нас. Този вод не може да бъде оправдан по никакъв начин, тъй като най-малкото тези, които го внасят, няма право да говорят за корупция. Именно в мандатите на БСП корупцията достига тези нива и това е проверимо. От 1998 година се води статистика за индекса на корупция. Той е най-висок именно през мандатите на ДПС и, за съжаление, от 2008-2009 година държи едни постоянни нива. Хората усещат този проблем, а в момента БСП иска да заиграва с проблема, която сама създаде. Всичко останало е някакъв, така, как да кажа, политиката на хейтерите, които под всяка добра новина трябва да напишат нещо лошо, така и в случая БСП след всяка добра новина за България се опитва да, така, да сложи на лъжица катран в касата с мед, за да остане чувство за неудовлетворение у хората. Но това, този подход, изобщо този начин на правене на политика чрез скандала е вреден за институциите и една отговорна опозиция не би трябвало да се го позволява. С чиста съвест ли ще излезете на трибуната, вие лично или вашите представители, да браните правителството и да кажете, не, няма корупция? Аз не мога да кажа, че няма корупция. Но мога да кажа, че всичко, което може да направим ние като управляващи, за да се справим с тази корупция, ще го направим. И ще подкрепим всяка една идея, включително от опозицията, която е конструктивна. Само че тук нямаме конструктивни идеи. Можеше този вод да е примерно за здравеопазване или за всяка една политика, от която да се извлекат някакви полезни идеи и те да бъдат въплатени в политиката на правителството. Но това не се случва. Това е вод, който просто трябва да очерни. Той няма позитивен ефект. Той не може да свали правителството, както знаят нашите колеги. Тоест, това е един безсмислен вод. А горди ли сте, че успяхте да разедините опозицията и тя не внесе заедно този вод, макар ДПС да казва, че ще го подкрепят? Аз не мисля, че ние разединихме опозицията. Просто политически анализ на госпожа Нинова, която е на път да превърне партията си в присъдружна организация на ДПС, явно и показа, че не трябва да заиграва с ДПС, особено в момент, в който те толкова затоплят отношенията с Анкара на Ердоган. И това е една съвсем прагматична причина да не са заедно.
Господин Ерменков, кой кого подхлъзна в вашите отношения с ДПС по темата вот на недоверие? Изглеждахте единни. Не, няма никакво подхлъзване. Нека да не забравяме, че инициатора на този вот беше Българската социалистическа партия. Ние проведахме разговори с всички, които официално не участват в управлението. Но се оказва в едно изказване на колегите на почния председател на ДПС от края на миналата година, помните го преди Рождество Христово, беше, че по негово мнение в България, освен ГЕРБ в момента и управляващото множество, няма капацитет някой друг да управлява. Ние преди 9 месеца се явявахме на избори с управленска програма и с идеята да управляваме. Няма как с хора, които признават, че това управление е безалтернативно, да внасяш вот на недоверие, при условие, че ти самия си убеден, че има проблеми, че тези проблеми трябва да бъдат решавани. Но понеже чух, че трябва да говорим и за здравеопазване, искам да успокоя колегите от управляващите. В мотивите има и за здравеопазване вътре. Доста случаи, в които сме ги показали като опити за корупция. Затова пак казвам, не отделни парченца от пъзъла се опитваме да разнищим, а се опитваме да наредим целият пъзъл, за да може държавата да си поеме въздух и да тръгне с онзи откраднат ресурс, върнат в бялата икономика напред и там, където заслужава да бъде в Европа. Цялата голяма корупция. Господин Манев, ами ако правителството падне, какво правим, ако цитирам господин Доган? Да се върнем на това, че аз само една точка има, по която съм съгласен с колегата от БСП. Вота на доверие го дават българските граждани. И 11 пъти те дадаха вота си за доверие на ГЕРБ. Не на БСП. А що се отнася до това да влизаме в фантастични варианти, в които правителството пада вследствие на такъв вот и на този вот, просто няма какво да ги коментираме. Всичко в държавата върви в правилната посока. Външната ни политика, вътрешната ни политика, социални плащания, разходи за пенсионери, за полиция. Всичко това е резултат от работата на правителството на Бойко Борисов. Това е важното и това е факт. А всичко останало, всеки има право да се упражнява както иска своята политическа така, история, работа. Благодаря ви. До час 2 очакваме вота на недоверие да бъде внесен. А след това в емисиите ни ще ви запознаем и подробно с мотивите му. Калина Влайкова, парламентарният репортер на Нова, и останалите колеги следят събитието оттам. Ние продължаваме с другите.